към останалите теми от страната. Три дни преди връчването на мандат за съставяне на правителство, преговорите между партньорите са в финалната си фаза. Днес председателят на ГЕРБ Бойко Борисов излезе с ултиматум. В понеделник или дават изпълнен мандат, или отиваме на предсрочни избори. Марияна Турманова с повече по темата сега. Марияна. Здравейте! Преговорите за правителство продължават, като работните групи отново се събират този следобед. Вече обаче имат поставен краен срок за взимане на решение от лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов и това е понеделник, когато е връчването на първия мандат. Официално и от двете страни от преговорните екипи за сега не дават информация докъде са стигнали с самите преговори и има ли напредък. Неофициално обаче, по наша информация, вече са на финалната права на обсъжданията на министерския състав. Очаква се той да остане почти същия с малки промени. Имало обаче спор за министъра на отбраната Тодор Тагарев. Днес Борисов обяви, че финалното решение ще вземе ротационния премиер Мария Габриел. Понеделник или ще бъде изпълнена, или директно ще се знае, че отиваме на избори. Едно от двете. Няма да има втори, няма трети, няма никакви преговори извън понеделник. Това мога да поема като ангажимент на ГЕРБ. Ако се разбере Мария Габриела, изпълнен мандат, папка, отиваме да гласувам. Не се разбира, още тогава се знае, че повече разговори няма да има до след изборите. Мария Габриела, ако може да работи с Тагарев, аз ще го гласувам. Ако не може да работи, нейна работа. Тя ще е премиер и тя трябва да си го представи ясно. Какво се случва с Министерски съвет, с управлението на Министерски съвет, с чужди министри. Потърсихме коментари от Продължаваме промяната Демократична България. Към този момент обаче такъв няма. Очаква се, ако в понеделник папката с мандата е изпълнена, то гласуването да е още във вторник или сряда. Информация на Марияна Турманова. Благодаря ти.